Този сервер е предоставен от Ultimate Host. Така че, който иска собствен сервер, това са хората. Линк в описанието. Здравейте на всички, аз се казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей и добре дошли в поредният епизод на Майнкрафт. В днешното видео ще ви разведа из къщите на моите партньори и на хората в сервера като цяло. Да ви покажа предишното видео. В първото видео видяхте до никъде не бяхме стигнали с базата на злото. Така че лека по лека злото се надига в този сервер. Както сте забелязали, това е двореца на Бадви Адриан. Първо ще направим разходка в двореца ми. Да видите слугите, да видите армията на Бад Адриан, която лежи вътре, която спи и чака да се надигне. Така, това е тука. Замък отвън. Тук се наблюдавате леко технично. Тук си крафтваме каквото можем. Стълбичка, това онова. Ей, е, какво правите тук, е? Колко пъти се разправям с вас да не стоите тук? Я ги гледай ти. Пазете. Какво сте се събрали на куп? Ха, ще ги строявам тия смешници. Така, тук се качим леко технично на кулата. Като цяло в днешното видео само се разкарваме, нищо няма да правим, понеже имам много работа отдолу, трябва много да строя. Все пак правя подземно село, подземен град. Така, много добре. Продължаваме нагоре. Ще видим градчето ни от високо. Така, всичко е точно. Това видео няма го правим много дълго. Зависи колко ще се бавим в разглежданията на къщите и на замъка като цяло. Айде, пазете, искам от вас да пазите, смешници. Така. Падай бе, мая така. Не съм ви развеждал тук, не съм ви показал нищо от първото видео насам. Така, хапвай. Това съм аз като цяло. Тук ще копаем надолу. Може би. Така. Та двореца е свързан и с къщата, която направил AMG. Ще покажа какъв кораб пък си е построил той, докато аз си играя тук с барлогата. Така, това е къщичката ни. Е, кой ма стреляе? Смешник! Айде война! С кирката ще те убия. Смешник такъв. Ха! Готов си. Я го гледай ти. Добре, всичко е точно в къщата, никой нищо не е пипал. Ай, да падаме надолу. Ай, падай надолу, бе! Нещо стълбите не са ги построили тук, добре. Дупката е малко тясна. Така. Само нямаме ръмжиш, пръсно зомби. Така, сега продължаваме в подземието. Да видите Бад Адриан какво си играл. Така, добре дошли в царството, което не е довършено. Абе, какво правите вие, бе? Стига сте спали, бе. Адриан Плей Арми. Ай, пазете се. Ай, тук са леглата на подчинените. Ей, ги спът. Стига сте спали, варете, вършите работа. Този даже има броня, има дреха това. Ей, боже, боже. Така, това е тук и скритото място. Всеки знае за него. Тук стават магическите неща. Тук сме магиосници. И тия спът. Така, нека спът. А ето го пазача. Пазача на долното ниво. Кво става? Хо! А така, пази. Сега като цяло отиваме в долното ниво, по което все още работя. Ооо! Пътят към империята. Така, па трябва хапнем. Гладни сме. Тоя лък за кво ми е, бе? За кво съм го взел тоя лък? Някой го фърлил. Така. Тук са двете бароги на част от войниците. Какво става? 4 легла. 4 легла за нашите служители. Имам проблем с Майнкрафта, затова има насичане. Дропва ми, не знам, защото на по-елементарните игри ми дропва. Не мога си го обясна. Така, тук дец ми копали. Вижте колко много материал. Така. Айде, те спадай долу да спат. И те са се облекли.
Изгони го, ще слушаш. Вижте как ма слушат. Така, тук е работилницата на бат Адриан и на армията му. Така, брони, това, онова, карта, наковални и всякакви ти работи. Печки за храна, си печем храната и други работи. Ето го и това нещо, великата книга на мъдростта. И продължаваме да копаме нататък, тук ще ми бъде фермата. Стайлан падна от света. Стайлан падна от света, нека пада. Да бъде падане, тук ще ми бъде фермата, тук животни ще направим. Все още работим яко. Все още работим яко. Така, да бъде дропване, вижте как дропва. Така, отиваме горе да покажем къщите на нашите брачеди. Нашите приятели. Не съм ви развеждал. Така. Какво става, пазачо? Пазиш ли? Да се умитаме. Армията да почива и да пази. О, кой каза? Ето пък стана нож, бе. Тая къща не я знам на кой е, но изглежда доста добре като цяло. Кво правиш ти тука, бе? Я го виж ти! Добре, менка си неща. Що спиш, бе? Кво продаваш? Нищо не продаваш. Опа, фърлик си лъка, бе. Меча си фърли. Кво е това, бе? Нищо няма тука. Стойка за... бронята. И е някой силен, някой от моите... Абе, моите... Кво правите тука, бе? Смешници. До кога? Виж как ма предадоха, бе, пичове. Баси мамата. Предатели. Вау, тук има материалец. Яле, виж ти, тея. Палячовци. Направо си ма предали. Стоят тука, пазят къщата на някой друг. Добре. Ферма. Опа. Може да го прескочим, бе. Това е старата къща на господин Досев. И е нападната от някой. Ой. Мри, бе. Тъпаяк. Мри. Смешник. Господин Досев изостави къщата си и се премести на друго място. Да. Ето ти тези насрани гащи от Никос. Така. Продължаваме с разходката. Ще отим после до един кораб. И с това ще приключим видеото. Тук цяло някакво толкова да се покаже. Но е станало много готино. Много, много готино. Опа, какво е това? Няма нищо. Някой е копал, за да види дали има нещо в тия последните. мали. Така, умитаме се. Тук са другите къщи на другите. А къде беше кораба, бе? Къде беше този гигантски кораб, който OMG построи? Да ви го покажа. Тук е империята, тук е злото. Замъка на злото. А къде е кораба на злото? Ето го кораба на злото. Трябва само да стане по-светличко и ще ви го покажа. Да хапнем и да видим тези глави какви са тука. Има някакво куче. Как мога аз да си гифна някакво куче, бе? Я малко да читнем. Гиве дог. Дог. Донки. Дог, имаме ли дог? Нямаме дог. По-нататък ще разберем и ние как мога си имаме куче. Коста куче. Здравей. Главите на... Кои са тия глави? Не мога ви кажа. Има ли нещо скрито тука? Не, няма нищо. Опа. Тикви. Кво е това, бе? Вау. Тука няма абсолютно нищо. Айде да се попри... стана малко по-свето. Айде да се поприбим малко. Опачка! Мръсно зомби. Кво
който са живи, бе. Тя зомбита не се спряха. Ей, не се спряха. Той пак кой го построи тук? Ето това по-точно някой го е разрушил. Няма го това отстрани, за да проработи. Диаманче. Кво е това? Пурпурна колона. Ей, го стана свето, отиваме към кораба на злото. Така. Къде е кораба на злото? Ето го. Ето го кораба. Адриан Плей кораба, YMG кораба. Я да ги видя долу пък другите какво правят. Какви ги вършат? Те бандюгани. Мисля, че добре се е получил. Бая копа не пада като цяло. О! Фоста, фоста. Айде бе, влизай ти. Куши влизат. Защо ма затваряш, бе? Няма го гледай ти. Чайте, това нещо ще го остане, не ми трябва. Да се освободим малко от букуци. Ще върнем да поправим лъка. Ако не се лъжа, лък с лък се поправиш. Не, сега ще видим. Точно така. Лък с лък. Деба, как дропва. Как ма дразни. Лък с лък. Арбалети, работи, глупости. Ами, това е като цяло. Надявам се епизода да ви харесал. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте, коментирайте. И до следващия епизод на Minecraft. Чао, чао.